Първата си книга "На изток от запада" представи в Пловдив писателя Мирослав Пенков. От 10 години автора живее в Америка, където вече е достатъчно популярен. Неговия разказ "Да купиш Ленин" е избран от Салман Рушди, за да бъде включен в сборника "Най-добрите американски разкази" за 2008 година. Той е почти на 30 и определя себе си като скромен и срамежлив. Признава, че се страхува от камери и не обича да дава интервюта. Разказва, че пътя към успеха се оказал много по-труден, отколкото си представял през 2001, когато се отправил към Америка. Мислял, че там ще може да осъществи мечтата си да пише свободно и ще има по-голяма аудитория, която да покори с думите си. Писал истории за България в продължение на 6 години, преди да дойде първия успех. Аз съм така крайно сантиментален човек, не е особено добро качество и много ми липсваше България и като ги пишех тези разкази се чувствах свързан с любимите места, с любимите хора, просто се пренасях, скъсявах всички разстояния и се пренасях поне духовно и умствено там. За такива разкази, за България и за българите. Кое най-много ти липсва? От най-елементарни неща, хляб. Примерно, аз никога не бях осъзнал колко много обичам хляб. Домати, сирене, но тези неща, да кажем, се свиква и са древни. Истински много ми липсват майка ми, баща ми и роднините ми. Разказите са написани първо на английски. След това Мирослав Пенков ги пренаписал народния си език. Възприемат се добре, защото в крайна сметка хората не са чак толкова различни, въпреки културата, и ако разказа се отнася с уважение към героите и ги представя по ангажиращ начин, няма значение дали читател е българин, американец, швед. След 10 години прекарани в Америка, днес Мирослав преподава творческо писане в Университета на Северен Тексас и докато пътува между двата континента, работи над първия си роман. Казва, че не се чувства като успял емигрант, а по-скоро живее с усещането, че преследва мечтата си.